Може да проследите творческия процес на Ирина и Светослава. Петно повече, после почнаха да се появяват някакви форми и леко и придадохме аз придадох с четката някои части, като примерно тук на опашката и мустаците. С четката нарисувах малко така, леко маркирах по-скоро чертите на тялото. Така, както се оформя на скаридата. Но реално го оставях така, само връхчето да се топне в центъра на водата и да се разлее. Точно за това да е такова преливащо едно в друго. Това оранжевото. Оранжевото куче. Оранжевото, да, прилича ми на куче, на пуделче малко. Да, някакво такова. Кадраво. И това първия път го видях като пеперуда, но може и риба да се приличи, но по-скоро пеперуда. Може би трябва да го дооформите, за да, ако искате да знаем какво е, трябва да го дооформите и пак ще се върна после, за да помислим какво се случва в тази картина. Случва ли се не? Да видим как се промени картината след малко. Значи стана пеперуда горе, да, ето я. И какво? И риба. Наобратно. Иначе би могло да е така, като се риба. И това е опашка. Ето е голяма риба, това остата идва тук отпред. Да, действително. Така, и като рибобалон почти. Така с опашката. И всъщност може да го възприемем като море, земя и въздух. Вода, земя и въздух. Вода, земя и въздух. И така ли ще го кръсти? Може би да. Тук като се има предвид така, тези оранжеви същества, може даже и огън да има, така че четирите стихии. Да, и това, че рибата се превръща в пеперуда всъщност е интересно, защото метаморфоза, както казва тя. Метаморфоза, да. Може би метаморфоза да остане. Да.